Добър вечер, Стара Загора! Честит празник! Празник на Европа! Празник, в който всички си спомняме как най-важното, за да постигнем каквото и да е за всяко населено място, за всеки българин, за всеки европеец, това е обединението. Затова наистина Стара Загора днес чрез хорото изпраща много силен символ. Хванали се ръка за ръка с блясъка на европейските звезди в очите, гледащи напред, преодоляващи предизвикателства и позволяващи си можещи да мечтаят. Искам на всички вас да споделя колко силна е най-напред подкрепата ни за Ники. Стара Загора може да се гордее, че има такъв кандидат за евродепутат, защото и с него ние казваме за нас. Всички са важни, всяко населено място, а Стара Загора има специално място в Европа. Затова и на този ден, освен обединението, нека си кажем, живеем във времена на предизвикателства. Живеем във времена, където всеки може да допринесе да ги преодолеем. С обединение, не с конфронтация, а с диалог, с много вяра в таланта, в силата на нашите млади хора. Те са тук, искам специално да ги поздравя, защото това е символа и на Стара Загора, това е символа и на Европа. Искам на всички да пожелая да се насладим на емоцията. И с това хоро Стара Загора още веднъж да изпрати силното послание за Европа на сърцата и на умовете, но и Европа на българската култура, на българските традиции, Европа на българските млади, динамични, можещи и знаещи млади хора. Жан Моне преди 60 години е казал: Европа е преди всичко обединение на хора. Нека и сега всички с хорото заедно го покажем, че като Стара Загора и като България това искаме да видим. Обединена Европа, в която България има своето достойно място. Благодаря ви от сърце и да пожелая още веднъж много емоции и много, много хубава вечер на всички. Аплодисменти и благодарности за нашите официални гости.